Здравейте, аз съм Димитър, а вие сте с подкаста ДЕН, част от мрежата на Говори Интернет. Четвъртък, август, 11 ден. Утре, 12 август, ДЕН ще е в почивка. Епизод ще има в понеделник. Експлозии разтърсиха военното летище Зябровка в Беларус, разположено близо до украинската граница. Според Киев, той е използван от руските военни сили за нападения в Украина. По информация на Радио Свободна Европа, става въпрос за поне 8 експлозии. Официалната версия на Беларус е, че се е възпоменило превозно средство след смяна на двигател. Огънят е бил бързо потушен и няма пострадали. По подобен начин обаче реагираха и руските власти относно експлозиите на летище Саки в Крим. Сателитни снимки, разпространени днес обаче, показаха, че щетите на летището в Крим са много по-сериозни от очакваното и са унищожени поне 8 руски изтребители, а може би и много повече. Украина не е поела отговорност, но от видимото от снимките изглежда все по-вероятно именно Киев да успява да извърши целенасочена ракетна атака в тила на противника. Според експерти, щетите приличат на направени от касетъчни боеприпаси, но Украина не разполага с такива оръжия. Възможно е обаче украинците да са успели да модифицират своите ракети C-300 земя-въздух или противокорабните Нептун за извършване на такива удари. Русия настоява, че експлозиите са причинени от неспазване на стандартите за безопасност и става въпрос за инцидент. Тя обаче и твърдя, че не е загубила нито един самолет, а днес се видя, че това е лъжа. 6 партии биха влезли в парламента, ако изборите бяха днес, сочи ново социологическо проучване на MarketLinks. Ако продължаваме промяната и Демократична България се явят заедно на избори, те биха били първа политическа сила, взимайки 26,2% от гласовете. Това обаче би било по-малко от сумарния им вод в случай на явяване по-отделно. Тогава първи ще са ГЕРБ с 22,4%, следвани от ПП с 19,1%, ДПС с 11,5%, БСП с 10,9% и Възраждане Демократична България, които са изравнени с 8,4% и 8,3% съвсем в статистическата грешка. Извън прага на влизане остава Има такъв народ, която категорично е изгубила доверието на избирателите си. На ръба е и партията на Стефан Янев, Български възход, която не събира очакваното одобрение. Булгаргаз получи 800 милиона лева заем от държавата, за да може да плаща за нови договори за газ. Освен това, държавната компания ще търси и заеми от частни банки. Булгаргаз е на колосална загуба заради това, че Топлофикация София не изпълнява задълженията си и дължи стотици милиони на газовата компания. Оттам пък се оправдават, че няма как да платят за газът на високи цени, докато цените на потребителите остават невдигнати. Чистката на служебното правителство спрямо назначенията на редовното продължават. Вчера бившият вътрешен министър Бойко Рашков обвини правителството на Радев, че се правят сериозни кадрови промени в МВР. Според Рашков, те са направени с натиск, намеквайки, че става въпрос за президента и че също става въпрос за връщане към управлението на ГЕРБ. Рашков попита дали позицията все още е мутри вън или вече е станала мутри вътре. Той каза, че се е чувствал като част от отбор, който се е борил срещу това ГЕРБ и ДПС да са на власт. Новият служебен вътрешен министър Иван Дремеджиев му отговори днес, че е дошъл да довърши мутрите, а не да ги връща и че в МВР са направени минимални премествания и причините за това са изцяло професионални. Междувременно регионалният министър Иван Шишков е назначил за председател на Агенция Пътна инфраструктура Иво Иванов, който заменя назначения от Гроздан Караджов, предишен директор. Тайван категорично отхвърли принципа една държава, две системи, с които Китай иска да присъедини острова към себе си. Външното министерство заяви, че само народът на Тайван може да реши бъдещето му. Освен това, Тайпей започва военни обучения ден след като Китай довърши своите. Системата една държава, две системи се практикува от Китай и в Хонг-Конг от 1997 година. Мегаполисът се радваше на много по-демократично управление, медийна и гражданска свобода. Това обаче започна да бъде прекъсвано от 2019 година насам, когато Китай нанесе тежки удари на независимостта на Хонг-Конг. Хайтек четвъртък с Viva.com. Disney Plus и Hulu надминаха Netflix по брой абонати този месец. За двете услуги, които вървят заедно, са абонирани общо 221,1 милиона души по цял свят. Това е поредният сериозен удар по Netflix, която не само че вече не печели, но и губи абонати, тъй като не успява да предостави достатъчно ново и интригуващо съдържание. Все пак трябва да се има и предвид, че през 2019 година Disney купи Hulu и направи няколко стриминг платформи, които потребителите могат да използват с един абонамент. От декември обаче Disney ще увеличи цената с 38% и абонамента ще стане $10,99, което ги изравнява с този на Netflix.
Илон Мъск е продал акции на Тесла на стойност 6,9 милиарда долара, след като призна, че може да има нужда от средства, ако загуби съдебната битка с Twitter и бъде принуден да купи компанията. Миналия месец той се оттегли от сделката, която бе на предварителен договор на стойност 44 милиарда долара, след като заяви, че в социалната мрежа имало много повече фалшиви акаунти от обявеното. Най-вероятно истинската причина обаче е, че акциите на Twitter се обесцениха значително от първоначалната оферта на Мъск. Сега двете страни водят съдебна битка. Вие слушахте подкаста Ден, част от мрежата на Говори Интернет. Епизода подготвих аз, Димитър Панайотов, а аудиомонтажът направи Антон Велев.